Уморихте ли се от постоянното търсене в чантата си? Не можете да намерите това, което ви трябва. Изнервени сте от хаоса в нея, притеснени сте, губите време. Необходим ви е нашият уникален органайзер PurseBrite. Той въвежда за броени секунди абсолютен порядък и в най-разбърканата чанта. Има един стар анекдот. Какво няма в една дамска чанта? Отговорът го знаете. Ред. Но вече няма да е така, защото има PurseBrite. Дамската чанта, колкото и малка да е тя, трябва да се поберат много предмети от първа необходимост. Гримове, телефон, бележник, четка за коса, очила, козметика, кредитни карти, ключове и някои по-интимни принадлежности. Всичко това се побира в PurseBrite. Този уникален органайзер има повече от 10 различни по размер джобове за ключове, грим, очила, мобилния телефон, тефтерче, лекарства, химикалка, кредитни карти и още много други. Някои от нещата могат да се поставят в изправено положение. Тогава много лесно и бързо изваждате това, от което се нуждаете. PurseBrite е за всичко, което трябва да приберете в чантата и да намерите безпроблемно и бързо. Той е подходящ за всякакъв тип чанти, за бебешка, плажна, пазарска. Организирайте ежедневието си. Започнете с PurseBrite. Не можех да предположа, че е помислено дори за това как да се въведе ред в дамска чанта. Ние, жените, знаем какъв безпорядък е в нея, а представете ли си в по-големите? Край на всичко това. Аз вече намерих решение. С PurseBrite въведох ред в чантата си. Преместването на вещите от една чанта в друга е голям проблем. Трябва да извадите всичко от първата и едно по едно да го прехвърлите в другата. С органайзера PurseBrite може да премествате от една чанта в друга заедно всичките си вещи, без да обърквате подреждането им. Той се разполага покрай стените на чантата, като в средата остава свободно пространство. PurseBrite може да се разпростира според обема на чантата, в която го слагате – малка, средна, по-голяма. Дори в чантата с нещата за вашето бебе, органайзера заема пространството по краищата, а в средата са всички необходими детски аксесуари – памперсите, шишето с вода, храната, дори и играчките. Не се налага да взимате дамска чанта, защото PurseBrite е с вас! PurseBrite е в модерен неутрален цвят и подхожда на всякакви чанти. Изработен е от висококачествен материал с ултравелур. Така вашата чанта, допълнена с този аксесуар, става по-модерна и удобна. Убедихте се, нали? Преди, като ми звънеше мобилния телефон, наставаше истинска паника. Почти винаги го откривах в чантата си, след като е престанал да звъни. С новия органайзер е по-различно. Намирам го за секунди. Така беше и с ключовете за колата. За да я отключа, винаги ги търсих в купищата предмети из чантата поне няколко минути. Сега не е така. Имам специално джобче и за тях. Хаоса за мен е минало. Сега имам PurseBrite. Бързо, лесно и удобно. Повече от 10 разширяващи се джоба, които побират всичките ви необходими аксесуари, които сте взели в своята чанта. Лесен и бърз достъп до всички предмети в отделните джобове. Бързо преместване от една чанта в друга. Много свободно пространство. Едва ли има жена, която да пренебрегне тази възможност. На символична цена най-после да въведе ред в чантата си. Край на нервите, изгубеното време и провалените разговори по мобилния телефон. Бъдете съвременни, модерни и практични жени. Поръчайте PurseBrite още сега! Ако тръгнете на разходка с вашето бебе, на плаж или на пазар, не е необходимо да вземате няколко чанти със себе си. Просто слагате PurseBrite и го разполагате около краищата на чантата така, че цялото пространство в нея остава свободно. Когато едната ви ръка е заета с покупки, с другата много лесно ще намерите ключовете за колата, защото знаете точно къде са. По-рано това беше немислимо. За да отговорите на повикването, вече ви трябва само една ръка. Няма никаква опасност да загубите контрол над детето, пресичайки улицата. Лесно, удобно и бързо. А сега приятна изненада!
Като бонус към органайзера получавате напълно безплатно и още едно приспособление – специално фенерче. Щом натиснете копчето и то мигом осветява доста ярко вътрешното пространство на вашата чанта. Това ви позволява ясно да видите и най-дребните неща, които търсите. Тъмнината вече не е проблем. Решете проблема с хаоса и непрекъснатото търсене в чантата си. Ние ви предлагаме новият органайзер Purse Bright. Обадете ни се!